земя. Има ли моми на тая земя? Това ще кажат младите хора. Има ли моми на тая земя? Това ще кажат младите хора. И ако Господ имаше очи, и ако Господ имаше уши, да ме види, да ме чуе, таква песма ке му певам и аз. И ако Господ имаше очи, и ако Господ имаше уши, да ме види, да ме чуе, таква песма ке му певам и аз. Таква песма ке му певам и аз. Радио Веселина. Γουστάρω τις γυναίκες που ρίχνουν ζεμπεκές, γιατί είναι οι καρδιές τους γεμάτες χαλακές. Δείχνουνε πως γλεντάνε ενώ μελαγχολούν και έχουν δυο στάλες πίκρα στα μάτια όταν μιλούν. Γυναίκα ήλιε κι ουρανέ, ό,τι κι αν πεις σου λέω ναι. Γυναίκα ήλιε κι ουρανέ, ό,τι κι αν πεις σου λέω ναι. Γουστάρω τις γυναίκες που ρίχνουν ζεμπεκές, για έρωτες χαμένους και μαύρες Κυριακές, που ψάχνουν να αγαπήσουν παράφορα ξανά, μα ένα κάρδιο χτύπη δεν βρίσκουν πουθενά. Γυναίκα ήλιε κι ουρανέ, ό,τι κι αν πεις σου λέω ναι. Γυναίκα ήλιε κι ουρανέ, ό,τι κι αν πεις σου λέω ναι. Слушайте всяка сутрин точно в 5 часа любими български народни песни и танци. 1 час българска народна музика по Радио Веселина. Хеморроидите са причина за болезнено и мъчително ежедневие. Използвайте цикатридина супозитори при външни, вътрешни хеморроиди и фисури поведнъж на ден. Цикатридина супозитори съдържа хиалуронова киселина, основа за по-бързо възстановяване и заздравяване на тъканта. Научи повече на stophemorrhoidi.com.
Искате да разширите земеделското си производство или да инвестирате в земеделска земя? Ние ще ви предложим атрактивни парцели на изключително изгодни цени и с възможност за разсрочено плащане без лихва. Очакваме ви в нашите офиси в цялата страна на сайта ни agrion.bg или се обадете на безплатния ни телефон 0800 111 66. Не забравяйте, че земята е актив. Не я произвеждат никъде. Агрион. Земя в добри ръце. Хапвай на воля пържени картофки, приготвени с до 80% по-малко мазнина, спрямо стандартен фритюрник. Healthy Fryer е мултифункционален уред, който пърчи, пече, задушава и запича. С него получаваш цели 4 уреда на цената на един, само за 159 лева. Търси Healthy Fryer в магазини Дипломат на diplomat.bg с безплатна доставка или на 088 60 60 260. Побързай, количествата са ограничени. Отбай си, Митю, да знаете. Храната е здраве, ама не каква да е, а с качество. Като месарска фабрика Бозмов. Опиташ, месо. И пак повтаряш. Хем качествено, хем вкусно. Месарска фабрика Бозмов. Русе. Телефон 0878 717 577. Еликсир Зорка предлага най-качествените и високоефективни минерални торове. Поръча ли си вече? Не се чуди и бързо набери 0882 28 76 40 и на сайта elixir.bg ги потърси. На този велик ден ще получиш повече от Bulls.com. Вземи сега пакет от стъпки до 70%. Ще 16 април. Bulls.com. Градим традиции. Фирма Видин Агро изкупува и арендова земеделски земи на територията на областите Видин, Враца и Монтана. Високи цени, коректно заплащане. Телефон за контакти 0882 04 33 81. Записахте ли? 0882 04 33 81. Вашата реклама в Радио Веселина. Радио Веселина. Телефон 02 9000. 02 9000. Веселина. Най-добрият микс от песни. Райна и принцеса слушаме по радио Веселина. Това честита, аз съм Мария. Желая ви чудесен летен ден. Веселина.